кутия номер 20 или кутия номер 3. Ще разберем. Джека е при тебе, той си е твой. Ела тук от тази страна на масата, ще помоля. 20-та кутия е тук. Какво има в 20-та кутия? Мисля, че в момента няма кой знае колко голямо значение. Защото ти дойде в името на любовта за 5000 лева с ясна цел да можеш с тези пари да използваш и да предложиш една екскурзия на жената по твоето сърце и оттам насетне другото е въпрос на риск, суета и хазарт. Така че в твоята кутия, Жоана, само бъди готова и ти да отворим заедно. В твоята кутия, доктор Кировски, има